Сега, обратно в пленарната зала. Коя е причината да станем свидетели на агресия, обиди и счупени очила? Въпрос към Варина Неткова. Добър вечер. Добър вечер. Днес в пленарната зала станахме свидетели на дежавю. Точно преди една година, на празника 1 юни, от Възраждане и Продължаваме промяната почти стигнаха до физически сблъсък. А днес, година по-късно, успяха и да го осъществят. Поводът не са спорове и дебати по същество или по закони, а взаимни обвинения за това кой, чии интереси защитава, българските или чуждите. И така нецензурни думи, блъсканици, счупени очила, рани по лицата на някои и народни представители. Всичко това доведе до предсрочното прекратяване на пленарното заседание. А председателят на парламента Росен Желязков обеща, че много внимателно ще прегледа записите от камерите и ще наложи наказание още утре. Денят в пленарната зала започна позитивно. Пожелавам да запазим доброто дете в себе си, което не прави пакости. Пожеланието не се сбъдна. От Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България влязоха в остър спор. Кой, чии интереси защитава? Ако сглобите тази абсурдна коалиция на обвиняемите, само за да угодите на вашите началници, бъдете сигурни в едно. Още на следващия ден ние от Възраждане ще призовем всички наши избиратели, но ще призовем и всички ваши доскорошни омерзени избиратели да дойдат тук пред парламента, ако се наложи и вътре в него. Една крайна популистка проруска партия просто иска да ни закара отново на избори. Те говориха за ваксини, излязоха ваксинирани, говориха срещу еврото, срещу НПО-тата, говориха между другото и за меки китки, двамата с Цончо и господин Костадинов най-много ни съмняват в това отношение. Сега говорят за национални предатели. След тези думи напрежението ескалира. 10 минути прекъсване. Айде да се бутаме. И прерасна в физически сблъсък. А Цончо Ганев и Явор Божанков първо си размениха реплики. Какъв е го? А след това се наплюха. Какъв, за какъв ред говорите? За да успокои страстите, председателят на Народното събрание даде почивка. В кулоарите стана ясна равносметката. Те най-вече ритат отдолу в краката. Защото не се вижда. Дърпаха ме, мисля, че копче не можаха да ми скъсат, защото ризата е относително здрава, но дърпаха ме, да, да. Ами онзи рошовия господин се пресегна към главата ми, вземи очилата, свали ги от главата ми, стисна ги и счупи. И скандалът пак започна. От Да България, които предадоха и излъгаха десетки хиляди хора. От пленарната зала обвиненията се прехвърлиха на поредни брифинги в кулоарите. Тази простащина ние повече няма да я търпим. Съществото се казва Манол Пейков. Това същество, както и другото подобно същество, в момента в който станат и излязат да говорят от трибуната, от тук насетне ние ще ги сваляме веднага. Мисля, че даже няма нужда да говорите. Когато точно Възраждане говорят за външна намеса, знаем си ги, сега говорят за предатели. Точно хората, посочени от посланник Митрофанова. Станахте свидетели на едни от най-срамните сцени в най-новата история на българския парламент. Плюха се буквално, физически. Чупиха си очила, късеха си ризи. Застанаха едни срещу други, джендъри срещу фашисти. Заради скандала депутатите оставиха днешната работа за утре. Закривам заседанието. Темата се прехвърли и в социалните мрежи, където Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС призова, цитирам: «Момчета от ПП, ДБ и Възраждане, не сте у дома, осъзнайте къде се намирате». А лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов определи случилото се като омерзително. Забити ви новините, Ванина Неткова.